бяхме си оставили ето такова неравенство, да видим защо хикс плюс 3 е на степен 1 върху хикс плюс 1 е по-голямо от хикс плюс 4 за хикс по-голямо от минус 1 и едновременно с това същата функция е по-малко от хикс плюс 4 за хикс по-малко от минус 1. Как изглежда това на графика? Сега ще ви споделя екран да е. От цял екран ще е. Така. Но самата графика да си припомним как изглеждаше. Виждате, нали? Да. Значи функцията е хикс плюс 3 е на степен 1 върху 1 плюс хикс, едната, а наклонената асимптота към тази функция бяхме сметали, че е хикс плюс 4. И това е за интервала, но айде ще го вземем от минус 5 до 5, но ние гледаме от минус 1 нататък. Значи ето тук мърдам мишката, това е от минус 1 надясно. И синята... Виждаме само Google Meet, извинявам се, че ви прекъсвам. Само Google Meet, виждате. Аха. Чакайте сега. Това само Google Meet. Това е entire screen. Да, видях. Значи само Google Meet съм ви шервал. Така. Значи сега тя виждате всичко, нали? Да. Значи, вижда се. това вкарах в теха. Не в теха, а в Wolfram. И тръгнах да говоря, че графиката е на синята функция. Ето това. Хикс плюс 4 е оранжевото. И от хикс по-голямо от минус 1, аз съм го направил от минус 5 до 5, ама в минус 1 беше вертикалната асимптота. И човек да успее да покаже някакси с неравенство, как да го направи, да се изкове, че действително синята графика е над оранжевата. В интервала за хикс по-голямо от минус 1, когато сме по-малко от минус 1, пък е под нея, нали, оранжевата е над синята. Сега това съм го написал до тук като неравенства. Как човек може това да го покаже? Айде да направим едното. Това да бъде ds. Значи неравенството ds, то е еквивалентно на аз да прехвърля хикс плюс 4 отляво. С една дума да докажа, че хикс плюс 3 е на степен 1 върху хикс плюс 1 минус хикс минус 4 е по-голямо от 0 кука и за всяко хикс по-голямо от минус 1. Това, което е в ляво, ще го кръста с някаква функция. Ние f използвахме за графиката, така че g да бъде хикс плюс 3, кое на степен 1 върху хикс плюс 1, минус хикс минус 4. И искаме да покажем, че това е по-голямо от 0. С една дума, ds, неравенството, което искаме да покажем, е същото като g от хикс, е по-голямо от 0, за всяко хикс, по-голямо от минус 1. Това искаме да покажем. Как ще го покажем? Ще си пресметнем g' и g секунд. Значи да не ги смятаме, ние де-факто сме ги сметнали. Значи, ако ето това беше f, самата функция, това ще бъде f' минус 1. Друг начин е, директно може да си вкараме в Wolfram, той да сметнем вместо нас. Нали, да си дефинираме функцията g от хикс. След това да е минус хикс минус 4. Няма да ми трябва тук, където правих. И искаме да сметнем производната. И да му кажем да я опусти. Тук само равно. Така, ето я. Значи експонентата по този израз, той дори се разполагаше върху 1 плюс хикс цялото на квадрат минус 1. Значи ще бъде на степен 1 върху хикс плюс 1 по хикс на квадрат плюс хикс минус 2 върху 1 плюс хикс на квадрат минус 1. По същия начин може да сметнем и втората производна. Сега първата няма да ни стигне, защото някак си да решаваме това уравнение равно на 0, g' от x равно на 0. Принципно, може примерно с Wolfram да го видим това дали не може да стане. Първо може да видим графиката.
Дали въобще пресича някъде. Но на ръка ще ни е трудно. Сега това е графиката, която прави на производната. Искаме да се ориентираме какво се случва. Значи, ние гледаме от -1 нататък. И забележете тук, че тази функция, тя не пресича, тя е монотонно растяща и някак си не пресича нулата. Тя монотонно расте и явно има някаква хоризонтална асимптота. Значи да тръгнем да решаваме g' от x равно 0, няма да свърши работа. Но забележете как в целия интервал тя само расте. Това може да достигне до него като факт. Примерно, ако сметнем втората, то тя ще бъде същата като производната на f, който смятахме в понеделник. Ето виждате, де-факто е същото, защото това минус x минус 4, като диференцираме два пъти, то ще изчезне. Значи втората производна е този израз. Значи g секунд. Това е същата експонента е на степен x плюс 1. Тук е по 5x плюс 7 върху 1 плюс x цялото на четвърта. Окей. Това е винаги положително. Това е винаги положително. Разбира се, ние го гледаме за x по-голямо от минус 1, но няма значение. Сега точка, която сменя знака на втората производна, това ще бъде когато 5 пъти x плюс 7 е равно на 0 или критичната точка ще е минус 7 пети за втората производна. Ако я сложим на реалната права, значи тук е минус 7 пети, тук гледам втората производна, как влияе на първата. Значи първата производна тук приема положителна стойност, тук е отрицателна. Значи това означава, че тук първата производна е намаляваща функция, а от тук нататък тя е растяща. Къде е точката минус 1, където нас ни интересува? И тя е тук. Защото минус 7 пети е по-малко от минус 1. С една дума, за какво получихме? Че за хикс по-голямо от минус 1, g секунд от хикс е по-голямо от 0. Приемаме 100 положителни стойности, откъдето следва, че g' от хикс е строго монотонно растяща за хикс по-голямо от минус 1. Което виждаме и на чертежа. Значи това го взехме от втората посока. Какво е на чертежа? Че функцията само се качва нагоре. Качва. Следващото нещо, което може да сметнем, вие си го сметете, е колко е граница хикс да клони към плюс безкрайност от g от хикс. Ако го от g' от хикс. Ако това го сметнем с Волфрам, да го видим колко е, ще ни го сметне веднага, би трябвало да се получи 0. Да не хабиме време за това. Ето така ще се сметне. Значи резултатът ще е последното, ето нуличка. То се вижда и от чертежа. Значи човек може да изкара, че ето тази функция, като пуснете хикс да клони към безкрайност, че това ще клони към 0. Това е хубава сметка, която да се опрашните да го направите. Препоръчвам ви да го направите. Но това го изкарахме, че е 0. И функцията е монотонно растяща, тази производна. Значи вижте сега какво се случва. Имаме производната. Между другото, може да сметнем и колко е граница хикс клони към минус 1, хикс по-малко от минус 1 от g' от хикс. Това на колко е равно. Това, ако човек иска да го направи, няма да бъде достатъчно да каже хикса да клони към минус 1, трябва да даде и посока. Значи, допълнителното е direction, те са 1 и минус 1. Аз се забравям 1 и минус 1 дали е лява или дясна. Може би дясна е единицата. Така. Ще примем хикса към чакайте другата. Значи това ще е direction минус 1. Това ще е дясната. Значи да, ето, получава се минус безкрайност. Значи ако тук човек сложи минус 1, смята дясна граница в минус 1, ако сложи единицка, ще е лява, без значението какво число. Това е direction. И вижте, получава се минус безкрайност. С една дума, функцията ни, като тук пише минус 1, вертикалната асимптота, тук е хикс, тук е g',
ние тук сме, айде графиката ще правя в червено, по-скоро в синьо. Тук сме в минус безкрайност. Сега, къде ще пресечеме? Какво се случва, когато хикс е равно на 0? Сега да му кажеш, пресечеме ето такова y. Ами, може да си видим функцията и да видим колко е в нулата. Значи, g' в нулата, това ще бъде e минус 2 върху 1 плюс 1. Значи, това ще бъде минус 2 пъти е минус 1. Разбира се, може и в Wolfram да го проверим набързо. Колко ще е g в нулата? Ами, плюс 3 пъти е минус 4. Само, че тук ще е прим. Да. Значи да, ето, минус 2 пъти е минус 1. И това е някакво отрицателно число. Така. С една дума, ние някъде ще пресечем ето тук и функцията расте. Расте. Обаче, ето това червеното, което слагам, на хикс, това е y равно на 0, хоризонтална асимптота. Ако ние допуснем, че синята графика пресича е така отгоре, трябва да стигне в нулата, тя някакси ще да тръгне надолу, не става. Това, което искам да кажа е, че ако допуснем, че за някое хикс 0 по-голямо от минус 1, g' от хикс е в хикс 0 е по-голямо от 0, ще получим противоречие. Значи аз искам да кажа, че g' от хикс е по-малко. И заради строгостта, тук дори да допуснем, че синята графика ще докосне нулата, пак стане зле, защото тя е 100 монотонна. След това значи тя ще отиде още по-нагоре. Сега дума, тя никога самата производа няма да стане по-голямо. Или имаме ето това нещо. Значи имаме, че g' от хикс е по-малко от 0. За хикс по-голямо от минус 1. Ама това означава, че какво? Че първата производна на функцията е отрицателна. Тук ще следва, че g от хикс е тонно намаляваща. Това е за всяко хикс по-голямо от минус 1. Значи самата функция g от хикс тя намаля. Значи тя намаля. Ако искате, може да направим една графика на g-то да я видите. Значи плотваме g от хикс. Хикс от 1 до 10. Ето това е g от хикс. Вижте, тя намаля. Тя само намаля надолу. Тя е монотонно намаляваща. Щом тя е монотонно намаляваща, значи имаме, че g от хикс със сигурност ще бъде по-голямо от границата, когато хикс клони към безкрайност, g от хикс. Което пак може да посмятате да се упражните за такива задачи, но ако го сметнем с помощта на Wolfram, за да вървим по-бързо по материала, смятаме граница g от хикс за хикс клонящо към безкрайност. Това се изкара 0. И то се вижда, защото отиваме в нулата. Тази графика. Какво стана? Значи изкарахме, че g от хикс е по-голямо от 0. Къде обаче? За всяко хикс по-голямо от минус 0. Ние това искахме да покажем. Аналогичен начин, ако изследвате функцията g' и g секунд, ще може да видите защо е вярно и първото неравенство. Питайте се да го направите. Ако успеете да го сглобите, чудесно. Ако нещо не се получава, винаги може да ме питате. И сега мисля да пристъпа към последната задача, която ние ще направим. Първа за днес, но последна за темата, за графика на функция. Значи да гледаме функцията f от хикс, която е
това на условието. Ще тя да е хикс на квадрат минус 3 пъти модул от хикс минус 2 минус 1, цялото разделено на хикс плюс 1. Сега тук имаме модул. Като имаме модул, това не трябва да ни притеснява, защото общо взето трябва да разгледаме два случая. В случая, в който модул ще се разкрие с плюс и в случая, в който ще се разкрие с минус. Какво имам предвид? Самата функция f от хикс, която е хикс на квадрат минус 3 модул, хикс минус 2 минус 1, хикс плюс 2, ще имаме три случая. Хикс да е по-малко от 2, хикс да е равно на 2, хикс да е по-голямо от 2. Са най-лесния. Ако хикс е равно на 2, тук се смята каква е стойността. С една дума ще получим дадена точка, която е от графиката на функцията. Значи това ще бъде 4 минус 3 по 0 минус 1, 3. Или това е 3 върху 3 или единица. Значи когато хикс е точно равно на 2, имаме, че функционалната стойност е 1 или точката 2 е 1 от графиката на функцията. Окей. Но какво правим, когато хикс е по-малко от 2, хикс е по-голямо от 2? По дефиниция, модул хикс минус 2, това ще бъде хикс минус хикс плюс 2. Ако хикс е по-малко от 2, съответно 0, ако хикс е равно на 2, и хикс минус 2, ако хикс е по-голямо. Окей. В случая, когато сме по-малки от 2, функцията ще стане хикс на квадрат минус 3 по минус хикс плюс 2 минус 1 хикс плюс 1. А когато хикс е по-голямо от 2, това ще е хикс на квадрат минус 3 пъти по хикс минус 2 минус 1 върху хикс плюс 1. Или ако го поразпишем, ще получим, че f от хикс това е. Значи хикс на квадрат, минус по минус плюс, значи плюс 3 пъти хикс, минус 6 минус 1, значи минус 7 върху хикс плюс 1. Това е ако хикс е по-малко от 2. Равно е на единица, ако хикс е равно на 2. И е хикс на квадрат, минус 3 пъти хикс, минус 6 минус 1, значи плюс 5 върху хикс плюс 1 за хикс по-голямо от 2. И сега как правим графиката? Все едно в този интервал разглеждаме тази функция, това да бъде f1, а в този интервал хикс по-голямо разглеждаме тази функция f2. За интервал хикс по-малко от 2 чертаем графиката на f1, за интервал хикс по-голямо от 2 чертаем графиката на функцията f2, слагаме и точката 2,1 от графиката и това ще бъде графиката на функцията. С една дума, не претендирам в момента, че това е чертежа, но концептуално, ако това е съдбовната точка 2, тук имаме функционална стойност 1, тук правим зелената графика и лепим, тук правим синята графика и лепим. И не ни интересува синята нататък какво се случва с нея, защото тя е само за хикс по-голямо от 2, и не се интересуваме зелената надясно какво се случва, защото тя е само за хикс по-малко от 2. Сега това не е чертежа, просто интуитивно казвам какво правим. Че в тази част чертаем зелената графика, а в тази част синята. И лепиме чертежите. Най-лесният начин човек да направи анализа на функцията в двата случая, да си раздели листа в моя случай дъската на две парчета и да върви по плана за чертаене едновременно. В ляво е случая хикс по-малко от 2, в дясно е случая хикс по-голямо от 2. Значи в този случай какъв ще бъде домейна на функцията? То ние сме го написали, той е хикс по-малко от 2, там функцията къде е дефинирана, значи да я напишем тя коя е. Значи f от хикс, когато хикс е по-малко от 2 е хикс на квадрат, плюс 3 пъти хикс, минус 7 върху хикс плюс 1. Единствената точка, която може да създаде проблем е там, където тук делиме на 0. Сега дума хикс равно е минус 1. Минус 1 е от интервала, така че домейна на функцията ще бъде от минус безкрайност до минус 1, бе единено с от минус 1 до 2. Това е домейна. Значи минус 1
Трябва да я махнем. За четност и нечетност няма нужда да гледаме. Тази функция нито ще е четна, нито ще е нечетна. F от минус хикс няма да е нито F от хикс, нито минус F от хикс. Това е F нито е четна, нито е нечетна. Сега, абсолютно същото го правим в другия случай. Това беше тук вече втората стъпка. И пропуснах да направя първата в втория случай, но за хикс по-голямо от 2, функцията коя е? И то си я пише. Тя е хикс на квадрат минус 3 пъти хикс плюс 5 като числител. Разделено на хикс плюс 1. Ама първо дали случайно някой иска да се присъедини. Сега няма. Така. И какъв ще бъде домейна? Тук, разбира се, дали има пак на 0, когато хикс е равно минус единица, ама минус единицата не е в този случай, това е за хикс по-големи от 2. Така че тук домейна на функцията е 2 плюс безкрайност в този случай. Сега, не е съвсем домейна на функцията това, ама има предвид в този случай все пак. Защото домейнът си е всичко без минус 1. Там не е дефинирана първоначалната функция, дете е записана с мото. Сега ние просто е така си гледаме случаите. Сега втората стъпка пак е същата. Скипваме я, защото f от минус хикс нито ще е f от хикс. f от минус хикс ще е минус f от хикс. Та е f нито е четна. Аз няма пропускам тази стъпка. Описваме, но все пак нямаше нужда въобще да проверяваме. Значи нито е четна, нито е нечетна. Не носи никаква информация. Третата каква беше? Асимптоти. Тук сме в случая хикс по-малко от 2. То ще гледаме хоризонтална асимптота, гледаме граница хикс да клони към минус безкрайност в левия случай. За хоризонтална асимптота граница хикс да клони към плюс безкрайност в дясния случай. Защо? Защото тук сме хикс по-големи от 2, тук сме хикс по-малки от 2. И трябва да видим сега дали тук се получава число. Значи, коя е функцията? Тук е хикс на квадрат минус 3 пъти хикс плюс 7 върху хикс плюс 1. Очевидни съображения, това е плюс безкрайност. Така че няма хоризонтална асимптота. Добре, тук, тази граница. Това ще стане граница. Хикс клони към плюс безкрайност от хикс на квадрат минус 3 пъти хикс плюс 5 върху хикс плюс 1, което пак е плюс безкрайност. Само, че тук между другото е минус безкрайност. Защо минус? Ясно е, че е безкрайност, защото просто степента на полиномов числител е по-голяма от тази на полиномов знаменателя. Обаче, като пуснете хикс да клони към безкрайност, тук е хикс на квадрат. Това числце за много големи хикс към минус безкрайност, това ще е положително число, защото тук е хикс на квадрат. И коефициентът пред него е положително. Обаче това числце тук x плюс 1, когато хикс ходи към минус безкрайност, ще е отрицателно. Сега надолу плюс по минус отрицателно ще бъде безкрайността. Без значение дали е плюс или минус, просто не се получава конкретно крайно число, така че в двата случая нямаме хоризонтална асимптота. Ще имаме наклонена. Сега за вертикална асимптота. В действия случай няма вертикална асимптота, защото сме дефинирани навсякъде в интервал, който разглежда. Той е хикс по-голямо от 2, там ни е домейн. В левия случай обаче ще има. Защо? Защото не сме дефинирани в точката минус 1. Или трябва да видим лява и дясна граница в минус 1. Тев. Значи това ще бъде граница. Хикс клони към минус 1. Хикс по-малко от минус 1. От хикс на квадрат минус 3 пъти хикс плюс 7 върху хикс плюс 1. Направо да го отъждествим. Когато хикс е минус 1, това ще стане 1, минус 3 плюс 7 върху 0. Каква ще бъде нулата?
Еми ако хикс е по-малко от минус 1, значи, прехвърляйки минус 1 отляво, x плюс 1 ще бъде по-малко от 0. С една дума това число е отрицателно или тази 0 е отрицателно. Ще стане 8 минус 3, 5 в отрицателна 0 или това отрицателна безкрайност. Добре. А каква ще бъде граница? X клони към минус 1 за хикс по-голямо от минус 1 от f. И това ще е същата граница, ясна вече. От хикс на квадрат минус 3 пъти хикс плюс 7 x плюс 1. Ако го отъждествим, това става равно на 1. Само тук съм позаспал, колеги. Нали, клониме към минус единичка, дълъг ден ми стана вече днеска. Значи, като клониме към минус 1, тук хикс на квадрат ще си 1. Ама тук, като е минус 3 по минус 1, тук ще стане плюс 3. Не, че това влияе на знака, но не е 5, а 11. Нали? Да не пишем глупости. 11 си е там. Сега пак, тук ще е плюс 3, плюс 7 и върху някаква 0. Сега каква е нулата? Еми ако хикс е по-голямо от минус 1, прехвърлим минус 1 от тясно, x плюс 1 е по-голямо от 0, само тази 0 е положителна. Или това е 11 в положителна 0, и това е положителна безкрайност. Добре, имаме, че е вертикална асимптота, имаме, че в ляво от минус 1 отиваме към минус безкрайност, в дясно отиваме към минус безкрайност. Наклонена асимптота, сега не трябва в този случай. Наклонена асимптота. Тя е към минус безкрайност. Значи гледаме граница. Хикс клони към минус безкрайност от f от хикс минус a по хикс. Значи наклонената асимптота беше y равно на... Чакайте сега. Не сме намерили още този коефициент. Тук ще е върху хикс. Това ще е коефициента а. Значи граница хикс клони към минус безкрайност f от x върху хикс. Това ще е коефициента а, където търсим наклонена асимптота от вида а хикс плюс b. Ами добре, тук трябва да смятаме. Значи това ще е граница. Хикс клони към минус безкрайност от хикс на квадрат минус 3 пъти хикс плюс 7 разделено на хикс плюс 1. Цялото нещо разделено на хикс. Това ще бъде граница. Хикс клони към минус безкрайност от хикс на квадрат минус 3 пъти хикс плюс 7 върху хикс на квадрат плюс хикс. Може да изкараме хикс на квадрат, да разделиме на хикс на квадрат и в числител и в знаменател. Така че това е граница 1 минус 3 върху хикс плюс 7 върху хикс на квадрат, а тук е 1 плюс 1 върху хикс. Ето тези, които ги ограждам в зелено, де-факто клонят към 0. Или тази граничка е единица. Какъв е извода? Извода е, че коефициента А е равен на единица. За сметам коефициента Б, аз преди малко го написах, защото избързах. Коефициента Б е границата f от хикс минус a по хикс. То вече сме го намерили. Значи вече тук може да смятаме. Това ще бъде, ама не към плюса, към минус безкрайност. Съм вече. Това ще стане f от хикс минус хикс. Или това е граница. X клони към минус безкрайност от x на квадрат минус 3 пъти хикс плюс 7 хикс плюс 1 минус хикс. Превеждаме по общ знаменател. Това ще стане граница. X клони към минус безкрайност от хикс на квадрат минус 3 пъти хикс плюс 7 минус хикс на квадрат минус хикс върху хикс плюс 1. Хикс на квадрат се съкрати. Или остана, че това е граница. X клони към минус безкрайност минус 4 пъти хикс плюс 7 върху хикс плюс 1. Може да разделиме на хикс и в числителя, и в знаменателя. Значи това ще бъде минус 4 плюс 7 върху хикс. 1 плюс 1 върху хикс. Очевидно е, че тези клони към 0.
Така че тази граница е минус 4. Така. Какъв е извода? Намерихме наклонена асимптота. Y равно на x минус 4 е наклонена асимптота за f, когато x клони към минус безкрайност. Ето така. Сега, трябва да мога да определиме тази асимптота, ние ходиме към минус безкрайност, за много отрицателни, дали тя е под графиката на функцията или над. В смисъл, като я начертаеме, дали графиката ще прави такова нещо или такова нещо. Като пускаме хикс да ходи към безкрайност. Най-лесното нещо, за да видим каква е посоката на равенството, мога да видим на Волфа. Нали? Айде, това вече ни трябва да си отворим нов прозорец. Мога да ги начертаем. Значи, графиката е, прилича тук малко размера, x на квадрат минус 3 пъти x 7 x плюс 1, а другата е x минус 4. И ни трябва за отрицателни x да видим. В случай, примерно ще го сложа от минус 10 до 0. И вижте как тя е отдолу. С една дума, това x минус 4 то ще е по-голямо. Можем ли по някакъв начин това неравенство да го покажем? Че така се получава. И какво трябва да покажем? За да сме сигурни, че тук е наклонена асимптота, обаче тази наклонена асимптота имаме, че f от x е по-малко от x минус 4. С една дума, синята графика е под оранжевата. Оранжевата е наклонната асимптота. Сега как да се увериме в това нещо? Нали? Какво трябва да пише, че хикс на квадрат минус 3 пъти хикс плюс 7 върху хикс плюс 1, това нещо трябва да е по-малко от хикс минус 4. Сега, ако ние видиме графиката за малко по-надясно, забележете как в точката минус 1 ние имаме вертикална асимптота. Значи в дясно от дясно реално на това минус 1, това неравенство де-факто няма да бъде вярно. Просто синята графика ще е над оранжевата. Сега, разбира се, нас ни интересува от 2 наляво какво служи, защото там функцията f е това нещо, но просто на нас няма да ни трябва това неравенство, ето тук да го пиша за всяко хикс. Това ще ми е за хикс по-малко от минус 1. Защо по-малко от минус 1? Защото като станем по-големи от минус 1 заради вертикалната асимптота, тук вече сме положителни. Ясно. Окей, сега как да го покажем това неравенство? Аз ще искам да умножа по хикс плюс 1. Като хикс е по-малко от минус 1, значи хикс плюс 1 е по-малко от 0, значи това е отрицателно число. Аз като умножа с хикс плюс 1 това неравенство, то си смени знак. Стане хикс на квадрат минус 3 пъти хикс плюс 7 да е по-голямо от хикс плюс 1 хикс минус 4. Значи аз не знам това дали е вярно. Казвам, че то е еквивалентно на неравенството, което написах отдолу. Ако вдясно разкрия скобите, ще стане, че хикс на квадрат минус 3 пъти хикс плюс 7 трябва да е по-голямо на хикс на квадрат минус 4 пъти хикс плюс хикс минус 4. Хикс на квадрат с хикс на квадрат се съкрати, минус 3 пъти хикс се съкрати с минус 4 пъти хикс плюс хикс и верността на това неравенство е еквивалентно на 7 да е по-голямо от минус 4. Това вече е вярно. С една дума, действително да, това е неравенството и ние ще знаеме, че нашата наклонена асимптота ще бъде над графиката на функцията f, когато разбира се хикс ходи към минус безкрайност. Това беше хубаво да се уверим. И ви показах някакъв начин, го видяхме на графика, след това да ги проверихме и самото неравенство, че така излиза.
Сега не сме готови все още с асимптотите, защото да, тук нямаме хоризонтална асимптота, нямаме вертикална асимптота, но ще имаме хоризонтална. Ще ви оставя тук да посмятате, защото е абсолютно същата сметка. Човек може да покаже, че y равно на x плюс 2 е наклонена асимптота. Сега ще проверим къде. Но когато наклонена асимптота за f, когато хикс клони към плюс безкрайност. Сега, ако напишем другата функция, тя е хикс на квадрат минус 3 пъти хикс плюс 5. Значи променяме числител хикс на квадрат минус хикс на квадрат, минус 3 пъти хикс плюс 5. Аз през цялото време ни писах грешно. Да. Значи вижте, тук е плюс 3 пъти хикс минус 7, аз тук го пиша минус 3 плюс 7. Значи тук е плюс 3 пъти хикс минус 7. Дайте да го оправим. Тук е плюс 3 пъти хикс, тук е минус 7. И вече разсъждението е друго. Защото като е хикс на квадрат плюс 3 пъти хикс минус 7, тук отгоре ще стане 1 минус 3 минус 7, което ще бъде тук минус 9. Минус по минус става плюс, значи тук е плюс безкрайност. А пак тук ще се смени знак. Значи тук ще е плюс 3, тук е минус 7. Просто си обърнах знаците. Нищо. Важно е, че сега ще го оправим. Тук ще бъде пак минус 3, минус 7. Ще стане минус 9. В крайна сметка тук ще е с минус. Така. Иначе разсъждението е същото. Сега тук омазали ли сме го, запира се. Значи тук е плюс, тук е минус. Тук е плюс, тук е минус. Тук е плюс, тук е минус. Тази сметка си беше същата, тук няма проблем. Тук е плюс. Минус. Тук е плюс. И минус. Така. Или тук стана 2 пъти хикс минус 7. Така. Тук ще бъде 2 пъти. Значи 2 минус 7 върху хикс. Или тук ще е 2. Така. Значи това ще клони към 0. Така че тук не е хикс плюс минус 4. Това се получи в другия случай. И умешах малко двата. Значи тук ще стане хикс плюс 2. И дайте сега да видим, ако тук си е плюс 3 пъти хикс минус 7. Вече сложим хикс плюс 2. И се получава друга, ето тя е сменена. Значи сега тя ще е отгоре на оранжевата. Значи вече това е самата функция, която ние си имаме. Тя да разглеждаме. Така. Така. И вече тя трябва да бъде над оранжевата. Значи ще бъде обратното неравенство. Така. За хикс плюс 2. Тук искаме да провериме, ако тук е плюсче, тук е минусче,
Дали това е по-голямо на хикс плюс 2. Така. Сега пак съдбовната точка е минус 1, защото вече от минус 1 надясно синята графика е под оранжевата. Така че в момента, в който ние умножиме с хикс плюс 1, ние ще го гледаме за хикс по-малко от минус 1, така че стойността на това нещо ще бъде отрицателна. Пак ще смениме посоката на неравенството. Тук ще е сменено. Няма да бъде x минус 4, ще бъде x плюс 2. И сега тук ще стане, че x минус 2 минус 3 пъти x плюс 7 е по-малко от x на квадрат плюс 3 пъти x. Така. Така. Плюс 3. Значи хикс на квадрат с хикс на квадрат се съкрати. Така. Само ето тук също трябва да си смениме, че плюс 3 пъти хикс тук е минус 7. Че тук е плюс 3 пъти хикс, тук е минус 7. 3 пъти хикс с 3 пъти хикс също ще се съкрати. Вече това е еквивалентно на минус 7, че е по-малко от 3, което да, вярно. Значи, ако се питахме тези неравенства, действително да, това получава. И съжалявам за пропуска, колеги, просто нещо съм вече галоки, дълъг ден ми беше, но след като оправихме грешките, да, действително, когато хикс ходи към минус безкрайност, наклонната асимптота е хикс плюс 2 и графиката е над наклонната асимптота. А когато сме тук, когато хикса клони към плюс безкрайност, ще е хикс минус 4. И ако искате да го проверим, значи графиката вече бъде хикс на квадрат минус 3 пъти хикс плюс 5. Гледаме хикс минус 4. Гледаме примерно 10. Ето. Пак това е наклон на асимптота. И графиката пак е от горе. Така се получава. Добре. Ами, ако искаме това нещо все пак да го проверим, че е вярно, какво трябва да видим? Трябва да видим, че хикс на квадрат минус 3 пъти хикс плюс 5 върху хикс плюс 1, това е по-голямо от хикс минус 4. Това трябва да бъде от някъде нататък. Значи, ако хикс го вземем все пак тук да бъде от минус да знам. Няма да има. Минус 4. Има проблеми пак много в минус 1. Тогава графиката ще отиде отдолу. Това не казва. Но ние в случая, в който разглеждаме тази функция, ние сме за хикс по-големи от 2. Така че за хикс по-големи от 2, хикс плюс 1 ще си бъде положително. Значи, защото ние по-сме в този случай, може да кажем, че това неравенство, като умножим по хикс плюс 1, знака се запазва. Или ще стане хикс на квадрат минус 3 пъти хикс плюс 5. Дали е по-голямо на хикс плюс 1 по хикс минус 4. Дали хикс на квадрат минус 3 пъти хикс плюс 5 е по-голямо на хикс на квадрат минус 4 пъти хикс плюс хикс минус 4. Хиксовете се съкратиха. Това е също като 5 по-голямо от минус 4 или да. Действително е така. Добре, асимптотите ги намерих.
Сега аз ви оставих просто ето тук да намерите, че в този случай коефициентът А е равен на единица, коефициентът Б е минус 4. Остава да видим и какво се случва с функцията. Значи първа производна, втора производна. Аз само ще ви напиша какво де-факто се получава. Човек бързо може да си го види с Wolfram. И вече ще направим почивка и пристъпваме към интеграли. Значи ако f от хикс, това е тази функция, това е за хикс по-голямо от 2, това ще бъде f', тя ще бъде този израз. И ако сложиме втората производна, ще бъде този израз. Добре. Значи какво разбрахме? Разбрахме, че вече като ще трябва да гледаме производните в двата случая. Във втория случай f' от хикс, значи това беше хикс по-голямо от 2, тук хикс по-малко от 2. f' от хикс го получихме хикс на квадрат с 2 пъти хикс минус 8 върху хикс плюс 1 на квадрат. Обаче ето тази дискриминанта колко ще се получи. Ами, да, тя си е положителна, имаме си корени. De facto това се разлага. Това като го гледам ще стане хикс минус 2, хикс плюс 4, така ли ще стане? Значи хикс на квадрат. Да, точно така е. Хикс плюс 1 на квадрат. Така че точките, които сменят знака на първата производна са съответно 2 и минус 4. Добре, значи тук тя е положителна, тук е отрицателна, тук е положителна, обаче ние сме в интервал за хикс по-голямо от 2. Значи ние получаваме, че f е монотонно растяща за хикс по-голямо от 2, защото ние само там разглеждаме в този случай. А втората производна я изкарахме, че е 18 върху 1 плюс хикс цялото на четвърта, което е положително, не на четвърта, а на трета, което е строго положително за хикс по-голямо от 2, или имаме, че f е строго изпъкнала. Или изпъкнал, дайте строго, защото все пак втората производна е положителна. За всяко хикс не по-голямо от 0, по-голямо от 2. Окей. Направили сме анализа. В този случай. В този случай какво имаме? Просто трябва да сменим функцията. Значи тук ще е плюс 3 пъти хикс минус 7. Първата производна я получаваме хикс на квадрат плюс 2 пъти хикс. Плюс 10 върху хикс плюс 1 на квадрат. Това е по-голямо от 0. Защото тук дискриминантата е 4 минус 40, минус 36 отрицателно е този израз, приема само положителна стойност. Сега разбира се сме в случая хикс по-малко от 2, но производната е положителна. Това означава, че f е монотонно растяща за хикс по-малко от 2. А втората производна какво получихме за нея? Получихме, че е минус 18 върху 1 плюс хикс на трета, което е по-малко от 0, или излиза, че f е строго длъбната за хикс по-малко от 2. Това е анализ. Ако искате да видите чертежа, най-добре да го видим пак. Че искаме да начертаем графиката на хикс на квадрат минус 3 пъти модул 6 с absolute value x минус 2 минус 1 върху хикс плюс 1. Така. Това да бъде пълно от къде до къде? Минус 10 до 10.
Ето е графиката. Ето тук е много интересно в двойката какво се получава. Хубаво е да добавим и асимптотите. Едната беше хикс плюс 2, другата беше хикс минус 4. Ето ги. Значи оранжевата е хикс плюс 2, графиката отива към нея, нали, към минус безкрайност. А към плюс безкрайност графиката отива към x минус 4. Ето как изглежда. Ако примерно приближиме малко, минус 5 до 5, може би ще го направя от 0 до 4. По-добре да видим ето тук какво се случва. Дали тя функцията се расте до случая 2. След това слагаме стойността 1 в 2 и след това тя пак продължава да си расте. Тук просто има интересен момент в сравнено какво се случва в графиката. Пак ще върна от 5 до 5 съвсем да я видите. И аз ви препоръчвам да се опитате цялата информация, която направихме като анализ, вие да сглобите този чертеж. В смисъл да успеете да сложите наклонените асимптоти, вертикалната асимптота, която ето тук е в минус 1, да успеете да правите чертежа. Добре, колеги. Сега